И коста хора, аз съм Иван Бананчето и ще играем с моите бананчета. Нека започваме. Ще играем ранкет релол. Аз съм Анарил. То Любо Диме Бронз 1. А то Венец Мускиян е Даймонд 2. Сега ще ги дигаме до Анарил и тях. Къде скачаме? Там, където махна този. Аз съм със Стефан. Добре. Окей, аз съм. Оставете го то другия. Сигма Фейт 2016 ли? Същия. Ага да го викаме Пичо. Пичо. Така. Аре. Така, напълно. Хора, извинете, че малко се чува двойно, ама няма какво да направим. Но Дима микрофона му е развален. Тече. Така. Ако няма година, ще взема. Аре бе. Колата. Аз го задигам. Стефане, остави го е. Не бе. Загажи, аз ще взема твоята. Ела ти да играем в футбол. Аре. Айди. Зета? Айди. Иване! Защо бе? Тъч! Има тъч! Тъч! Не знам, че ми трябва цели. Гол! Айде! Къде отиде топката? Кара гол! Нищо лошо, ама тук не скочи никой. Тъкмо. Как тъкмо бе, брат, трябва да правим килове. Килове трябва да правим. Кил. Някой да ходят. Някой да сподвика. Ма няма да е интересно хората да гледат. Ами, ай да ходим тогава за килове, бе. Айде. Не ми е Чакай, интересно. да го стъмнем, бе. Те на тях да не им е интересно. Как му бог такова. Хора, отпреди съм по-добър, ако сте ми гледали видеото. Ако сте ми гледали. Не съм бил много слаб, но съм бил и слаб и добър. А сега съм по-добър. Сега си добър и малко слаб. Да. Има такова. Бърз какво направи? Има. Особено при снайпването си малко след. Да. Направо. Чай сега да падна от full damage. Падни. Ванчо, аз идвам пред тебе. И аз идвам. От full damage ще да падна? Да, паднах, набих си 10. Много добре. Откъде са за тази коронка там, бе? Са убили хората. Сигма Фейт 2016. Загажи го това. Аз съм при коронката, защото там има хора. И аз. Аз нямам. Аз за жалост нямам с какво се им пусне, ще дойда пеш. Сигма. Знам, постигна това лошо. Охо, там стрепат. Охо, перфекто. Ой. Иван, ако не сме, дай. 39 лайт. 39 лайт. Да ръшкаме? Ръшкай. Помагам, 29. Лайт. Лайт, да, лайт. При мен. Ма са хилва. Хилвам. Но той няколко лайка. Как влезе бок. Пускайте се. Да, пускам се. Добре. То буквално е Сигма. Добре, този защо седи АФК и ще умре от зона? Защото е Сигма, не. Човек, то седеше в зоната. Сигма мен, брат. И буквално щеше да умре от нея. Супер. Който му вземе лута е чурбар. Добре. Не знам къде си.
Аз знам къде ми е лута. Има някакви ботки при нашия лут, Стефка, няма да може да го вземем. Аз не съм на лута, брат. Мале. Защо Иван? Капу. Не. Аз се пускам, защото ме убиха пак. Пускай се. Да, Пускай се, че... Те ми влезнаха 3 човек. Сериозно ли? Да. Нашата Сигма седи АФК с зелена бомба, синьо пистолетче и... Виж моя. Не мога. Сам е помощ. Идвам, чакай, аз луди от другата страна. Брат. То съм пусна, избяга. За мен брат. И мен Ванчо ме изпрати в другата страна. Стефка, аз съм с едно сиво... Ще ти дам моята синя помпа, ако отворя прав. Добре, да я. Първо да я помпа. Сигма 15. Чета. Дет. Иван, помощ? Идвам. Искаш ли помощ? Не, аз не искам да Не. Аз го бих. Ама те са 3, 4. Виждам. И на мен ми идва. Хелп! Ох, не. Аз се пускам. Пускай се бързо. Спускам се бързо и сама хед. Вие са... Ай! Материала! Стефка, дръж! Моля те се, дръж! Да. Дръж докато аз се пусна. Хора, видяхте ли като ултима? Имах пас, епик. Legendary Assault Rifle и умрях. Аз в момента съм със сиво оръжие, просто Може съм ли малко. помощ? Аз идвам веднага. Да. Само да се даде. Идват едни след мене, така че по-добре съм махам, защото ще ги доведа. При мен ли идваш? Пак ме убиха. Махайте се! Влизат ви от двете страни, от хълма и от другия хълм. Махайте се оттам. Виждам. Махайте се. 39. Казах ви, че има от двата хълма. Револтвай се. Имам картечница. Добре, ще пробвам. Никой. Браво. Аз се пускам и идвам. Идват още 3. Читър. Вален читър. Репорт. Много бягай по-добре. Читъри са... Хора, видяхте ли как му бие? Айде. Нашия не може да играе. Ето аз го бях убил, ама... То наша къде. По-голям бот и аз не знам от кой. Нормално. Не към хората много. И там има хора. Аз не знам вече къде да отида, то е пълно с хора. Добре, значи успях да оцелея, докато вие са пуснете. И сега да видим какво има тук. Те нищо не са оставили, разбира се, и аз съм посиво. White! Помощ! Идвам веднага. Дет! Не знам как го бих, ама... Браво, момчета. Сете. Ама ги оставяйте ги, за да може да... Пускай са, Сигма Фейс. Той се взема, разбира. Не ми пука дали разбира или не. Честно казвам, аз трябва да си го кажа. 28. Аз чум с Стефчо. И аз чум. Ау! 95 лайка.
Браво. 31. Не! Пускам се веднага. Аре, Сигма. И сега се молим Сигмата да оцелее. Да. Изобщо не знам как този е стигнал такъв... Елит. Да, как е стигнал елит. Той е по-голям ботка от мене, бе. Да. Браво! То да го отрепат вече не ни пука. Не ми пука. Не ми пука. Взех кила. Ревайвам се. Добре, направих. Колко кила направих? Учето направих 4 кила. Един кил може да направите. Аз съм ти направил всички кила. Стефчо! Давай, Ела! Браво, бе, наша. Его. Това хора, да. Нямам никакъв хил тук, що се празним. Скачай, кръвто. Айде. Ритнах ми коня. Браво. Там има човек! Как оживя? Ванчо, моля се. Справо. После отвори. Не мога, хил го. Сигма фейса, ма... Дайте хил някакъв. Аз нямам нищо. Перфектно! Стефан го убих. Направо. Ама има. 47, моля ви се. Отворете пак. Сигма фейса. Идва! Нормално. Сигма фейса. Ага. Да, Браво! те ми влизат всякъде. Сплоко. Няма да. Окей, убиха се. Първа част, как играем револт и ги дигаме. Айде, чао. Абонирайте се и лайквайте.